Милевски, с когото живеем, е с нечут характер. Когато ние се намираме в най-критическо положение, то той и тогава си е такъв весел, както и когато се намираме в най-добро положение. Студ, дърво и камък се пука. Гладни от 2 или 3 деня, а той пее и все весел. Вечер, дордето си легнем, той пее. Сутринта, щом си отвори очи, пак пее. Колкото и да се намираш в отчаяност, той ще те развесели и ще те накара да забравиш всичките тъги и страдания. Приятно е човеко да живее с подобни личности. Слово за апостола ще произнесе кмета на село Труд, господин Красимир Минков. Добър ден и добре дошли на всички жители, дарители и гости на село Труд. Днес отбелязваме 143 години от обесването на Васил Левски. Неговата смърт възкреси България от 5-вековното робство. Апостолът, син на своето време, вече бе прозрял, че без свобода няма напредък и не пожали живота си за нея. Тук, в двора на Пламен Делков, някога е имало хан с кръчма и браснарница, собственост на Георги Салашев, в който неколкократно се отбивал Васил Левски. Дяконът се опитвал да основе революционен комитет, което дело не се осъществило по редица причини. 143 години ни делят от далечната 1873, когато в покрайнините на тогавашна София геният на националната ни революция Васил Иванов Кунчев прие причастието си от поп Тодор с думите: "Всичко, каквото съм сторил, сторих го за Отечеството", след което беше обесен. Денят, в който дякона увисва на бесилото, е сред малкото дати в националния ни исторически календар, който ни обединява и ни дават основание не само да си припомним последните мигове от живота на Васил Левски, но и да погледнем към самите себе си, за да осмислим извървения до сега от народа ни път, за да потърсим ориентир за онова, което сме постигнали или пропуснали. Да сведем глави пред саможертвата на най-свидното чедо на България, на нейния най-личен юнак, чието образ живее в сърцата ни и упорито ни шепне, че трябва дела, а делата са в ръцете на достойните. Благодаря. Венци ще поднесат кметство село Труд. Заведение Бисер, село Труд. Основно училище Свети Кирил и Методий, село Труд. Православен храм Света Троица, село Труд.
Войводиново. Клуб Здравец, село Войводиново. Гости на тържественото честване днес са господин Копринков, общински съветник, дарителите за изграждане на паметника, скулптора на паметника господин Иван Тотев, клуб Здравец, село Войводиново, автора на книгата Залавянето на Васил Левски господин Благой Емануилов, директори на институции, панахида за еродякон Игнатий ще извърши свещеник Кирил Тотев, свещеник Милан Георгиев от православен храм Света Петка, свещеник Славчо Добрев от православен храм Света Троица, град Пловдив. Няма нищо. Благословен е нашия Бог всякога, сега, винаги, во веки веков. Амин. С мира на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише и спасението на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За прощение греховете на тези, които се пресели в блаженна памет, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За преснопаметния Божий раб Игнатий Иродякон, за неговия покой, тишина и блаженна памет, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да му се прости всяко волно и неволно прегрешение, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да застане неосъдително пред страшния престол на Господа на славата, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За уния, които плачат и боледуват, които чакат Христовото утешение, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освободи от всяка болест, печал и въздишка и да го всили Господ там, където грее светлината на Божието лице, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да вреди нашия Господ Бог душата му в място светло, място злачно, място покойно, където пребивават всички праведници, на Господа да се помолим. Господи, помилуй.
Яков, честлив недрата на Авраам, Исаак и Яков, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. След като изпросихме за Него Божията милост, царство небесно, прощение на греховете, нека сами себе си, един друго и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже, на духовете на всяка плът, който потъпка смъртта, съзива дявола, подари живот на този свят. Сам Ти, Господи, упокой душата на починалия Твой раб, Еродиакон Левски, място светло, място злашно, място прохладно, дето няма болка, ни печал, ни въздишка. Всяко съгрешение, което е сторил с думи или дело или мисъл, прости, като благ човеколюбив Бог Ти, и като няма човек, който да живее да не съгреши. Едничък Ти, Господи, си без грях, и Твоята правда е правда вечна, Твоето слово е истина. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, живота Ти, покоят и на починалия Твой раб Иродиакон Игнатий Левски, Христе Боже наш. И затова на Тебе въздаваме славата заедно с безначалния Твой Отец и пресветия, благия, животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Покой, спасе наш, праведни ми раба Твоего, и се го всели во двори Твоя, яко же е списано, презирай яко благ, прегрешения Его, волная и неволная, и вся живедение и неведение, человеколюбче. Со святыми упокой, Христе, душу раба Твоего, и деже болезнь печални воздыхание, но жизнь бесконечная, надгробное предание творяще песен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Христе Божи, упование наше, слава Тебе. Син и Святый Дух, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христос, истинският Бог наш, който владее над живи и мъртви, възкръсна от мъртвите, по молитва на своята пречистена и порочна света майка, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци и на всички свои светии, да настани душата на преселения се от нас, свой раб Иродиакон Игнатий Левски,
селенията на праведните, да го упокои в лоното на Авраама, да го пречисли към праведните и нас да помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин. Блажено заспиване дай Господи вечен покой на починалият пораб Еродиакон Игнатий Левски и на превечно да бъде неговата памят. Да го упокои нас, да помилва като благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Бог да прости Еродиакон Игнатий и Васил Левски и честит празник на всички гости, на всички жители на село Труд. Днес цяла България, мили братя и сестри, чества паметта на един от великите българи. Казвам не най-великия, защото е имало много велики българи. И сред светците, и сред националните герои. Но той е станал емблема на героизъм и на всеотдайност. Всички ние можем да се поздравим с честит празник. Както в празниците на светците се честитим, така и в годишнините, когато честваме паметта на някой национален герой, можем да си кажем честит празник. Защото за нас е празник прославата на героя. За нас е празник, когато е дошъл момент да почетем някой, който е пожертвал себе си за отечеството и за народа си. Трябва да помниме нашите национални герои. Макар и много външни сили да се опитват да изтрият това от нашето съзнание и да промият съзнанието на българите, особено на децата, като пречат да им се преподава патриотизъм в училището, ние, родителите и по-възрастни сме длъжни да сторим това нещо. Децата трябва да знаят своята история и да знаят своето минало, за да обичат бъдещето и да обичат страната си. Левски е казал в едно писмо през 1861 година, когато се е отдал, след като е отстъпил, така да се каже, от духовното служение и се е отдал на революционното дело, той е казал: аз съм предал себе си на Отечеството. И тези думи сме ги увековечили тук на плочата. 23 години той е пожертвал себе си за всички нас. Сега такива политици почти няма. Дай Боже да има. Но той може да бъде образец и за тях, и за нас. Защото както чуждите политици уважават своите държави и своя народ, така и нашите управници трябва да почитат страната и да се грижат за народа си. Нека Левски да бъде винаги в народната памет. Бог да го прости и още веднъж честит празник! Децата от Обединено детско заведение Бисер, село Труд, ще поднесат кратка литературно-музикална програма.
накрай градчето, син очакван се родил. Бързо раснало момчето, кръстено с любов Васил. Дяконе от манастира, тръгнал по света широк, трудният ти път не спира и след твоя левски скок. Ти, апостоле бездомен, миг покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, вдигна градове, села. И умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата, българино най-велик. Браво! Васил, ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. На смелчака, братче, всеки сторва път, смелите с ракети утре ще летят. Браво!
В детската градина научих вече Левски кой е бил. В робски времена далечни той се бе родил. Ще помня делото му свято, лъвският му скок, с който влезе в сърцата на нашият народ. Геройски с вяра и чест, с врага се бил до край. Аз българче да бъда днес в свободен роден край. Ученици от основно училище Свети Кирил и Методий, село Труд. И ти си бил, зная, човек като мен. Не си бил фантом, нито виха. И ти си от майка човешка роден, от някоя българка тиха. И тя ти е пяла в черковния здрач, с тънкия глас на чекръка, и тя е събирала своя тих плач, голямата българска мъка. Васил Иванов Кунчев, роден на 6 юли 1837 година в Карлово, безсмъртният апостол на свободата. Роди се под балканска стряха, до роза, като до звезда, най-скъпи на света му бяха родина, майка, свобода. Но бе родината в окови, робиня свободата бе, мълчаха гневни и сурови, земя и хора и небе. Гаснели главните бавно под комина, нощте, но не спяла Карловката гина. Не приспивна песен тази майка пяла, нито в робска люлка свиден син люляла. Хвърляла тя съчки в бялата шарафа и го клетва клела, роб да не остава. Майчините думи Левски не забравил, на борба за правда цял народ изправил. Остави майка си замина, сърце в гърди се разлюля, да брани свитната родина, да я дари със свобода. 9 годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и със сърце порасло и за кръст готово, и носи съзнание крепост, светлина за робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше тайно за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат си ред честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше невидим, фантом или сянка, озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скрие се, без знак и без след, навсякъде гонен, навсякъде приет. Името му беше знак зарад тревога, властта беше вредом, невидима строга. Обсаждаше 20 града изведнъж, да лови тоя демон въздесъщ. От лице му мрачно всички се бояха, селени прости светенско зовяха. Избрани и издушени в тайни места, слушаха с трепет съзяпнали уста. Неговото слово сладко и опасно, и тям на душите ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Възраждат се във вечерната тишина събития, години, скъпи имена. Васил Иванов Кунчев тук намята Левски бозове и ямурлук и тръгва право към душите ни. Не са потребни привилегии, когато си въртял байрак полеги. Не са потребни гръмки думи, когато пътят ти минава през байонети и куршуми. На вущата, теслата, дорестият ад,
налага плътно крак на стремето. Добър е Бог, а времето е в нас и ние сме във времето. Смъртта беше близко, но страха далеч, и той не прошушна предателска реч. И на всички въпроси грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена, и никое име той не спомена. Но тиранът лути да убие духът, една сутрин Левски осъди на смърт. Той биде обесен. О, бесило славно! Бе не срам, а слава нова на земята. Духът, откъдето виждаше духът към безсмъртието, по прекият път. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че си ти черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Възкръсва дните очумели, щом чуем неговото име, България върви с победа и слави го на тая дата. От бъдещия век ни гледа апостолът на свободата. Небето нежно потъмнява, изгрява първата звезда и сякаш с нея се явява самият Левски над града. Пристигна той от път далечен, безкрайни друми извървял, върви насам, сега изсечен от вечен камък и метал. И люляците като хора, накацали по всеки склон, се свеждат тихо да му сторят от цяло българско поклон. Не са потребни привилегии, когато си въртял баряк по леги. Не са потребни гръмки думи, когато пътят ти минава през байонети и куршуми. Ти днес си ни нужен, апостоле!
Благой. Как он беше фамилия? Моля се, поверете на втория етап.